Радиотеатърът представя. Дамата с кученцето. Казваха, че по крайбрежната улица се появило ново лице. Една дама с кученец. Вече бях свикнал с обстановката и почнах да се интересувам от нови лица. Нямах още 40 години, но имах вече 12 годишна дъщеря и двама сина в гимназия. Аз се страхувах от жена си и не обичах да стоя вкъщи. Почнах да я изневерявам много отдавна, изневерявах и често. Мъжка компания ми беше скучно и неудобно, с мъжете бях неразговорлив, хладен, но когато се намирах между жени, чувствах се свободен. Знаех какво да говоря с тях и как да се държа. Дори да мълча с тях, пак ме беше леко. Не можех да си дам сметка дали външността ми или в характера ми имаше нещо привлекателно, неуловимо. Нещо, което предразполагаше жените към мен, което ги привличаше. Многократният опит, всъщност горчивият опит, беше ме научил отдавна, че всяка връзка, която отначало така приятно разнообразява живота и се изгражда като невинно и леко приключение, тази връзка се разраства в цяла задача, при това много сложна, и положението в края на краищата става непоносим. Но при всяка нова среща с интересна жена, този опит някак се изплъзваше от паметта ми. Искаше ми се да живея. И всичко ми се струваше така просто и забавно. И ето веднъж при вечер обядва в градината, тя, дамата с кученцето, се приближи без да бърза, за да заеме съседната маса. Какво хубаво кученце! Само че шпицът е много игрив и неспокоен. Внимавай, миличко, и престани да ръмжиш. Не, то не хапе. Мога ли да му дам едно копълче? Отдавна ли сте благоволили да пристигнете в Алта? От 5 дни. Аз вече карам тук 2-ра седмица. Но позволете да ви се представя. Казвам се Дмитрий Дмитрич Гуров. Моето име е Анна Сергеевна. Времето върви бързо. При това тук е такава скука. Така поне е прието да се говори, че тук е скучно. Живее си човечецът някъде. Някъде в Белов или Жиздра. Или му е скучно, а като дойде тук... скучно, какъв прах. Ще помислиш, че е дошъл от Гранада. Често седе в павилиона на Верие. Видях вече няколко пъти да минавате по крайбрежната улица и след вас тичаше този шпиц. Знаете ли, че ви наричат дамата с кученцето? А сега вече зная името ви, Анна Сергеевна. Друг път ви срещах в градската градина. Разхождате се сама, все със същата барета. Сигурно сте тук без мъжа си и без познате. Ще прекарам в Ялта още 1 месец и тогава, може би, мъжът ми ще дойде да ме вземе. Защото той също иска да си отпочине. А какво работи вашия мъж, ако смея да попитам? Не мога да ви кажа точно. В губернското управление или в губернската земска управа. И това, че не зная, ми се вижда смешно. Колко задушен и горещ ден. Скоро ще се свечери и ще стане прохладно. В Москва... Сега е също горещо. Аз съм коренак московчанин. Завърших филологически факултет, но съм на служба в една банка. Често се случва да не работиш това, което си следвал, желал или мечтал.
Знаете ли, че се готвих да стана оперен певец? Едва ли не излязох да пея в една частна опера, но се отказах и заради. За нас московчаните не случайно говорят, че сме неподвижни, нерешителни. Ние сега ще почнем да спорим кой град е по-красив и кой има по-голяма слава. Петербург или Москва? Защо? Аз съм родена в Петербург. За мен Нева, белите нощи са свързани с цялото ми детство. Но се омъжих и заминах за града, където живея близо 2 години вече. И така тъгувам за Невския проспект, за широките паркове и градини, за Аничковия мост. Вижте сега колко странно е осветено морето. Водата има лилав цвят, мек и топъл. И по нея луната е набраздила златна пътека. Знаете ли, в такива вечери ми се струва, че никаква Москва не е имала. Че не съм стопанен на 2 къщи. Даже лицата на моите познати и приятели избледняват. Мъча се да се спомня техните черти и не мога. А също и обедите, вечерите, пошлите разговори и шеги. Той морски ветър издухва от нас дебелия пласт на привичките. Започваме да виждаме и усещаме с други сетива, по-тънки и по-нежни. Не бихте ли искали, Анна Сергеевна, да се поразходим? Щом съм тук преди вас и познавам града и неговите околности, мога да ви бъда нещо като чичерон. Да, с удоволствие. Аз често се загубвам в неговите улички, а местата извън града малко познавам. Уважаема Анна Сергеевна, знаете ли, че е минала 1 седмица от нашето запознанство? Ние трябва да го отпразнуваме. Днес е празничен ден, встайте задушен. През целия ден чувствам жажда, вероятно и на вас ви се пие нещо разхладително. Сега ще ви донеса лимонада и сладолед. Дмитрий Дмитрич, тук в павилиона е чудесно, а сладоледа е превъзходен. Но вие изглежда сте решили по този случай да увеличите моите килограми със специалитета на сладкарницата Верие. Скъпа Анна Сергеевна, след като малко отолихме нашата жажда с лимонада и сладолед, искате ли да отидем към вълнолома? Тук няма къде да се дене човек. Ето че пристига параход. Изглежда, че са се събрали да посрещат някого. Колко букети носят. Вижте дамите облечени като млади. За тях Ялта е една възможност да излъжат и себе си, и другите. Белите цветове на тънките им рокли и яркоцветните чадъри крият лицата и годините им. Но генералите, техните мъже, свикнали да бъдат център на внимание, опират се на бастуните, стъпват предпазливо и издават тайните им. Защо не позволявате на жените да търсят непостижимото, драги Дмитрий Дмитрич? Вие сте млада и не усещате времето, а то е жестоко. Като ерозията, която обезводнява и разрушава почвата. Говорите като че ли сте много възрастен. На колко години съм според вас? Според мен, вие сте на 36-37 години. Моля да целуна ръката ви. Вие ми подарихте много нещо, т.е. смъктехте от мен 2 години. Ожениха ме рано, когато беше студент. Имам дъщеря на 12 години. До сега чувствам, че нещо е взето от мен, без да ме питат. И предпочитам повече да бъда вън от къщи, поне да се създам илюзията, че съм свободен. Нима в мислите си не сте свободен като чайките. Сега съм с вас, с морето и чайките. Преди да дойдете вие, тук на брега идваше възрастен човек, подържаваше на езика на гларусите, като че ли разговаряше с тях, хвърляше им трохи. Те го заобикаляха, кацаха на раменете, на главата му. Исках
да бъда на негово място. Завидях. Ето парохода спря на кея. Вълнението на морето доста го забави. Дали някой познат няма да слезе, ваш или мой? Как ли би го запознала с вас? Или вие с мен? Струва ми се, че сега Ялта и моят град са толкова далече един от друг. Тук неспокойното море, а там нещо затихнало и неподвижно. Вятърът отихна. Времето над вечер се оправя. Къде да отидем сега? Не искате ли да отидем някъде на разходка? Вие сте така хубава, така прекрасна. О, какво правите? Какво правите, Дмитрий Дмитрич? Пуснете ми, не ме прекращайте. Нейната хотелска стая беше задушна. Като я гледах, си мислех, какви ли срещи няма в живота. От миналото бях запазил спомен за безгрижните, добродушни жени, развеселени от любовта, благодарни, макар и за краткото щастие, което им подарявах. Но тук все същата несмелост, несръчност на неопитната младост, неловкото чувство, оставяше впечатление на обърканост, сякаш някой неочаквано е почукал на вратата. Анна Сергеевна, тази дама с кученцето, се отнесе някак особено към това, което се случи. Отнесе се много сериозно, сякаш се касаеше за някакво нейно падение. Така поне изглеждаше и това беше странно и неуместно. Чертите й се отпуснаха, посърнаха, отстрани на лицето и печално увиснаха дългите кадрици, тя се замисли в тъжна поза, сякаш грешница от някаква стара книга. Тя беше трогателна. От нея лъхаше чистотата на порядъчната, наивна, малко живяла жена. Личеше, че не й е добре на душата. Вие сега пръв ще престанете да ме уважавате. Защо ще престанете? Не знаеш какво говориш. Дано Бог ми прости. Това е ужасно. Ти сякаш се оправдаваш. Да се оправдавам. Аз съм една лоша жена. Презирам си. Не мисля за оправдание. Аз не измамих мъжа си, а само себе си. Моят мъж може би е честен, добър човек, но е лакей. Аз не знае какво прави той там. Как служи. Но знае само, че е лакей. Когато се омъжих за него, бях на 20 години. Измъчваше ме любопитството. Искаше ми се нещо по-добро. Нали, все пак има, казвах си аз, друг живот. Искаше ми се да поживея. Да поживея и да поживея. Изгаряше ме любопитство. Не, вие не разбирате това, но кълна се в Бога. Аз вече не можех да се владея. С мен нещо ставаше, нищо не можеше да ме задържи. Казах на мъжа си, че съм болна и дойдох тук. И тук постоянно вървях като замаяна, като безумна. И ето, че станах развратна жена, която всеки може да презира. Ти сама се измъчваш. Ако не бяха тия сълзи, щях да помисля, че се шегуваш. Прости ми, прости ми. Аз съм паднала така ниско, така ниско. Аз наистина не разбирам какво искаш. Мила моя, мила моя, не плачи. Вярвай ми, вярвай ми, моля те. Аз обичам честния, чистия живот. Грехът ме отвръщава, но самата не знае какво върша. Простите хора казват, дяволът ги оплел. И сега мога да кажа за себе си, дяволът ме оплет. Стига, стига за Бога. Защо са ти изплашени очи? Не плачи, мила моя, не. Успокой се, а? Хайде, усмихни се, а? Виждаш ли, всичко мина. Ти и мен накара да се смея до сълзи.
Искаше да излеземе по скитаме из крайбрежната улица. Сега навън няма жива душа. Чуваш ли морето? Да наемем кола и да отидем към Ориан, да? Цяла се трепере. Дали от студ? Не, той е от радост и щастие. Твоят трепет се предава и в мен. Ръката ти е така нежна, така нежна. Искам да я целувам и да ти дам от моята топлина и дихание. Искаш ли да ти разкажа нещо? Аз ще затворя очи и ще те слушам. Влажният въздух е остър, пълен с аромат и неясни звуци. Говори, слушам те. Пътувайки за Ялта, слязох от влака на една гара. Имаше по-голям престой. И изведнъж виждам срещу себе си моя съученик от гимназията. Висок и тънък като върлина, Порфирий. Ти ли си, гълъбчето ми? Колко години не сме се виждали. Устремихме се един към друг с просълзени очи, целувахме се. Аз съм вече женен, както виждаш. Ето това е моята жена, Луиза, родена в Ванценбах, лютеран. Той ми представи мършева женица с дълга долна челюст. А това е моят син Нафанаил. Беше висок гимназист с замижало око. Почнахме да си спомняме весели случки и лудори от нашия ученически живот. И когато му казах, че съм нещо като началство в Московска банка, той изведнъж прибледна, вкамени се. По-скоро лицето му се изкриви на всички страни от широка усмивка. Сякаш от лицето и от очите му се посипаха искри. Самият той се сви, прегърби се, стана още по-тънък. Дългата челюст на жена му стана още по-дълга. Нафанаил се опна като войник и закопча всичките копчета на мундира си. Аз, ваше превъзходителство, приятел, може да се каже от детинство, и изведнъж сте се издигнали. Исках да премахна тая негова стеснителност, но на лицето му беше изписано благоговение, сладост и почтителна киселина, че на мен ми стана лошо. Подадох ръка за сбогуване, той стисна трите ми пръста, ниско се поклони и захихика. Беше ми неудобно да го гледам, той се превърна на лакей. Какво е, Боже мой, това мигновено превръщане, като че ли някакво зло вълшебство преобразява човекът в малко отрепка, треперещ от страх върлина. Стана ми жал. Махнах с ръка и побързах да се кача в купето. Забравих да изпия нещо разхладително. Спомних си тази случка, когато ме разказа за мъжа си. Преди малко отдолу научих фамилното ти име. На дъщицата е написано фон Дидериц. Мъжът ти немец ли? Не, струва ми се, дядо му е бил немец, но той е православен. Сега не искам да си спомням за него. Едва виждам през мъглата Ялта. Виждаш ли облаците по върховете? Бели дървеса и между тях плува птица. Така е шумоляло долу морето, когато тук не е имало нито Ялта, нито Орианда. Сега шуми и ще продължава да шуми все така равномерно и глухо, когато нас няма да ни има. Не притискам те до себе си, не искам. Не искам да те загубя. Желая да ти говоря, да говоря, но думите ще бъдат като нескопосан превод на изящна поема. И в това постоянство, в пълното равнодушие към живота и смъртта на всеки от нас, се крие, може би, залогът на нашето спасение, непрекъснатото движение на живота върху земята и непрекъснатото му усъвършенстване. Ние може би много говорим, умуваме, мислим, поетизираме и философстваме. Големите поети и философи винаги се раждат в досек с морската стихия. Ох, какви
Какви силни ръце имаш. Ти си хубава. Хубава. Иска ми се да крещя. Колко е прекрасно всичко на този свят. Анна! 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 По тревата е, че има руса. Време е да се тръгнем. Как се казва твоят шпиц? Трезор? Моят приятел имаше куче и го наричаше Синтаксис. Време е да се тръгнем. Чакахте, защо закъсне за обед? Помислих, че си болна и точно се готвях да тръгна към теб. Трезор сигурно е гладен. Отделих за него голямо парче месо. Аз така вкусно ядах, като че ли няколко дни не съм обядвала. Знаеш ли, на мен Ялтинския парк ми харесва, но градът със своите кипариси има мъртъв вид. Чувствам се като новороден. Морето вля някаква сила в мен. Анна! Дмитрий, Дмитрий, че какво правиш тук в парка? Тия целувки не, ще ни видят хора. Нека видят, нека видят както обичам. Не мога да спя. Опитвам се да чета, за да се уморят очите. Въртя се в леглото, ставам, отварям прозореца. Нощния и морския шум нахлува. Втренчвам се в луната, като че не съм магиосана. Едва призори чувствам, че се унасям в сън. А сърцето ми бие сякаш. Не ми стига въздух. Събуждам се уморена. Вие вече не ме обичате. Свикнахте с мен, а навикът убива любовта. Ти не усещаш ли силата на моето обич? Твоя дъх има някаква тръпчива сладост. Ревнувам те от всичко. От жените, които си познавал, от твоите приятели, от съпругата. О, Господи! Бих искал да ти я представя, за да се увериш, че страховете и опасенията ти са излишни. Тя е много висока, важна, с тъмни вежди, изправена, солидна и сама се нарича мислеща жена. Аз, да ти призная, смятам ограничена, тесногръда. Неизвестно. Не, не, ти не ме уважаваш вече достатъчно, признай. Не е ли верно? Ти си чудна. С теб аз съм друг, нетърпелив. Не виждаш ли, че не те оставям сама нито една крачка? И ми е смешно, че се оплакваш от липсата на обич и уважение. Не, ти търсиш да се самоизмъчваш. Измисляш някакви си приказки, че те смятам за... Ти си добър, необикновен, възвишен. Получих писмо от мъжа си. Ето какво пише. Уважаема и скъпа Анна Сергеевна, по независещи от мен причини не мога да дойда при теб. Болни са очите ми и аз те моля, колкото се може по-скоро да се върнеш. Аз го чаках да пристигне тук. Е, хубаво стана, че ще си замина. Това е самата съдба. Замина. Аз се изпратих. Като се настани във вагона на бързия влак и като удари втория звънец, тя ми каза: Дайте да ви погледна още малко. Да ви погледна още веднъж. Ето така. Ще мисля за вас. Ще си спомня. Бог да ви помага. Желая ви здраве. Не ме споменавайте с лошо. Ние се разделяме за думите. Така трябва, защото не биваше да се срещаме. Хайде, Господ да ви е на помощ.
влакът се отдалечаваше и всеки ми кръстоянието между мен и нея се оголемяваше. Може би не е имало нищо. Нито дама с кученце, нито вечерите прекарани с нея. Сякаш всичко нарочно се бе надумало да прекрати наскоро тази сладка забрава. Това безумие. Мислих си, ето в моя живот имам още едно похождение или приключение. То вече свърши и сега остана споменът. Можеш ли да има нещо по-трайно между нас? Та аз бях два пъти по-стар от нея. На гарата вече миришеше на есен. Вечерта беше прохладна. Време е и аз да се отправя на север. Време е. У дома в Москва всичко имаше зимен вид. Палеха печките, а сутрин, когато децата се приготвяха да отидат на училище и пиеха чай, беше тъмно, та слугинята запалваше лампите. Вече започнаха студовете. Малко по малко аз се потопих в московския живот. Почнах жадно да прочитам по три вестника на ден. Вече нещо ме теглеше към ресторантите, клубовете, на банкети, на юбилеи, и аз се ласкаях, че ми идват на гости известни адвокати, артисти. Постепенно почна да ме измъчва силното желание да споделя с някого спомените си. Една нощ, когато излизах от докторския клуб със своя партньор, чиновник, не се сдържах и му казах: да знаете с каква очарователна жена се запознах в Ялта. Чиновникът седна в колата и потегли, но изведнъж се обърна и ме повика: Дмитрий! Какво? Преди малко бяхте прав, есетрата малко понамирисваше. Тези думи, така обикновени, ме възмутиха, сториха ми се унизителни и нечисти. Реших и заминах за нейния град. Пристигнах сутринта, наех в хотела стая. Още сутринта на гарата ми направи впечатление един афиш с много големи букви. Представяха за първи път оперетата Гейша. Много е възможно тя да ходи на премиери, казах си аз. И отидох в театър. През всичкото време, докато публиката влизаше и заемаше местата си, аз се търсих с очи. Тя седна на третия ред. Заедно с нея влезе и седна млад мъж с малки бакенбарди, много висок, прегърбен. И наистина в неговата дълга фигура, в бакенбардите му, в малката плешивина на главата имаше нещо лакейски скромно. Той се усмихваше сладко. На петлицата му блестеше някаква учена значка, също като лакейски номер. В първия антракт съпругът отиде да пуши, а тя остана на стола. Аз се приближих до нея и казах с треперещ глас, като се усмихвах пресилено: Здравейте! Тя ме погледна и прибледна. След това ме погледна още веднъж. Още веднъж с ужас, като че не вярваше на очите си и силно стисна в ръцете си лорнета и ветрилото. Двамата мълчахме. Тя седеше, аз стоях прав, изплашен от нейното смущение, без да реша да седна до нея. Но тя стана и бързо тръгна към изхода, а след нея. Двамата тръгнахме без да мислим по коридори, по стълбища. То се изкачвахме, то слизахме. Пред нас се меркаха хора в съдийски, учителски и други чиновнически мундири. На една тесна мрачна стълба те се спря. Как ми изплашихте! О, как ми изплашихте! Едва стоя на краката си, защо дойдохте? Защо? Разберете, Анна, разберете! Анна, моля ви, разберете! Когато се върнах в Москва, през един хубав мразовит ден, и когато облякох шубата и сложих топли ръкавици и се поразходих по Петровка, и когато в събота вечер чух звън на камбаните, неотдавна, защото мое пътуване загуби за мен всичкото съочарование. Но постепенно почна да ме измъчва силното желание да споделя с някого спомените си. С кого и за какво да говоря? Ще мине някой друг месец и струваше ми се, че ще ви забравя. Но мина повече време.
Настъпи дълбока зима, в паметта ми всичко беше ясно, сякаш бяхме се разделили вчера с вас. И спомените се разгоряха все по-силно. Даже сред вечерната тишина в кабинета, където нахлувах гласовете на домашните, чуих ли някой романс или виелицата почваше да вие в камината, всичко изведнъж възкръсваше в паметта ми. И това, което беше на пристанището, и ранното утро с мъглата под планините, и параходът идваше от Феодосия, и целувките. О, да знаете само в какво отчаяно положение се намирам. Опитвам се да свиря, да чета, но мисълта ми е на друго място, към Москва, към вас. В Москва? Не можах да се намеря място. Какви дивашки нрави, какви безсмислени нощи, дни, луда игра на карти, лако опиянство, постоянни разговори, все за едно и също нещо. И в края на краищата остава някакъв куц, безкрилен живот, някаква глупост. Пък не можеш и да се махнеш и да избягаш. Сякаш са те затворили в някаква лудница или в арестантска рота. Анна Сергеевна, Анна Сергеевна, вие не ми се явявахте на сън, а ходехте след мен навсякъде, като сянка. Затварях ли очи, виждах ви като жива и ми се струвахте още по-хубава. Вечер ме гледахте от шкафа с книгите, от камината, от ъгъла. Чувах вашето дишане, ласкавото шумолене на дрехите. Не спех по цели нощи и след това през целия ден ме болеше глава. Омръзна ми всичко, домът, работата. Не ми се ходеше никъде, за нищо не ми се говореше. И се реших. Приготвих се за път, казах на жена си, че заминавам за Петербург и заминах за вашия град. Искаше ми се да се видя с вас, да поговоря, да се срещна. А как ме намерихте? Как попаднахте в театър? Научих, че вие с мъжа си фон Дидерец живеете на Старогончарната улица, недалече от хотела. Намерих къщата. Около нея се издигаше ограда сива и дълга, с гвоздеи. Стори ми се, че се намирате в някакъв затвор. Изведнъж парадния вход се отвори и оттам излезе някаква старица и след нея тичаше вашия шпиц. Реших да го повикам. Но от вълнение не можех да си спомня как се наричаше. Какво да правя? Когато се обърнах и ви видях, единственото, за което молих Бога, беше да не припадна. Струваше ми се, че от всички ложи ни гледат. Портиерът на хотела ми даде нужните сведения. След това дълго обикалях вашата улица около домът ви. Днес е неприсъствен ден, си мислех. И вашия мъж вероятно е вкъщи. Нетактично ще бъде да вляза в къщата и да ви смутя. Боже мой, какво сте щели да направите? А ако бях изпратил писъмце, можеше да попадне в ръцете на мъже ви. Като измина един час, дочув свирене на пиано. Разбрах, че сте вие, но звуците достигнаха до мен слабо и неясно. После видях афиша за оперетата Гейша. Някакво предчувствие ми подсказа, че и вие ще бъдете на представлението. Господи, мислих, че самата съдба иска да ни раздели. Когато получих писмо от мъжа ми в Ялта, през целия път не можех да се успокоя. Мъжът ми постоянно питаше дали не съм болна. Щом ви погледнах в залата, сърцето ми се сви и аз разбрах ясно, че на този свят няма за мен по-близко, по-скъпо същество от вас. Вие сте моята мъка и радост. Единственото щастие, което желая за себе си. През всичкото време мислих само за вас. Искаше ми се да забравя, но защо дойдох? Аз ви обичам. Не мога да живея без вас. Говоря ви банални думи. Ами се иска да ви целувам, да ви държа до себе си, да ви целувам. А какво правите? Ние с вас сме си загубили ума. Заминете си още днес, заминете си още сега. Заклевам ви във всичко свято, моля ви. Някой иде насам. Вие трябва да си заминете. Чувате ли, Дмитрий? И пак да ви загубя. Ще дойда при вас в Москва. Аз никога не съм била щастлива и сега съм нещастна и никога. О, никога няма да бъда щастлива, никога. Не ме карайте да страдам още повече, кълна ви се, ще дойда в Москва. А сега, нека се разделим, мой мили, добри и скъпи мой, да се разделим. И Анна Сергеевна почна да идва при мен. Веднъж в 2-3 месеца тя напускаше своя град, за да дойде в Москва.
Най-после. Измъчих се от чакане. Какви ли не мисли се бъркаха в главата ми? Миле мое, пратеникът не ме намери с нощи. Едва днес сутринта получих твоето съобщение. Тие 2 месеца аз се поболях. Броях дните, чаках всеки ден известие от теб. Минавах често покрай хотел Славянски базар и постоянно питах дали случайно не си пристигнала. Навън вали сняг, аз не вървях, а тичах към теб. Е, как живееш ти там? А, чакай да те погледна, това е роклята, която така харесвам. Какво ново? Защо си така бледна? Почакай, ще ти кажа. О, не мога. Казах на мъжа си пак, че заминавам да се посъветвам с някакъв професор за своите женски болести. Не зная дали той ми вярва или не ми вярва, но на мен ми е все едно. Анна... Анна, моят живот като че ли има 2 съществувания. Едното явно, което виждат и познават всички. И другото, което протича тайно. За какво ли Господ така ни наказва? Животът ми се е наредил така печално. Виждаме се само тайно, крием се от хората като крадци. Като крадци, мила моя. По някакво странно, може би, случайно съчетание на обстоятелствата. Всичко, което за мен е важно, интересно, необходимо, в което аз съм искрен и не мамя себе си, което представлява ядката на моя живот, става тайно от другите. А всичко, което е моя лъжа, външна обвивка, в което аз се крия, за да скрия истината. Като, например, моята работа в банката, споровете в клуба, ходенето с жена ми на гости. Всичко това е явно. И по себе си аз съдя за другите. И у всеки човек под покрова на тайната, под покрова на нощта минава неговия истински, неговия най-интересен живот. А нима нашият живот не е разбит? Айде, не, не, престани. Престани. Нашето тук няма да свърши скоро. Нито аз, нито ти искаш да свърши. Можеш ли да си представиш, че няма да се виждаме? Това положение едва ме не измъчва, но без тия срещи нашия живот и не мисли. Не, стига си плакала. Хайде, не, не, усмихни се, а? Веднъж се обръщам към един келнер в ресторанта. Дай ми, казвам му, порция от великия майстор на нежността, на клеветата и злословието с... Пюре от картофи, а? Келнерът се смути, не можеше да се образи, след това донесе език с пюре, значи разбра. Ох, след като си замина градът, ми стана омразен. Заприлича ми на старец. Като обядваме и вечеряме с мъжа ми и двамата мълчим. И ми се струва, че ще скоча и ще му кажа всичко. На закуска вече не се срещаме. Приструвам се, че още спя и ставам едва след като е тръгнал на работа. Не закусвам и сядам да свиря. Искам да забравя. Не, не. Ние няма да говорим само за мъката. Искам като се виждаме да ни е радостно, да ни е весело. А твоите коси са почнали да посребряват. Раменете ти са топли. Топли. И за какво ме обичаш ти мен? Може би... Човекът от твоето въображение обичаш, а не мен. Човекът, когато през целия живот си търсил. Не, теб само. Теб, както стоиш пред мен, жив, истински. Не мога да се откъсна от теб. Обожавам те и се привързвам все повече и повече. Едва сега, Анна, едва сега. Когато косите ми побеляха, възобикнах теб, както трябва. Теб, истински, за първи път в живота си. Ние се обичаме, като много близки, родствени един на друг хора, като мъж и жена, като приятели. Струми се, твоят мъж и моята жена са ни чужди, а ние сме истински съпруг и съпруга. Понякога си мисля, че самата съдба ни е предопределила един за друг. И аз не мога да разбера защо ти си женен, а аз омъжена. Нашето минало сякаш е изчезнало. Ние едва сега започваме да живеем и да разбираме себе си. Нашето обич не е променила. Аз чувствам това дълбоко в себе си. А нема ти. Нема ти си тая същата, с която аз се запознах, когато обедвахме в градината. Бих искал да бъда с тебе винаги искрен, нежен.
О, сега мисля за моето връщане. Как ли ще мога да изтрая до следната ни среща? Когато съм тук, мисля за дама в моя затвор. Мисля за дух. Престани, престани, добрата ми. Поплака си, стига. Хайде сега да поговорим, да измислим нещо. Не ми се иска вече да си крия да лъжа. Защо трябва да живеем в различни градове, без да се виждаме дълго време? Мили Дмитрий, а как да се освободим от този непосилен товар, от тия вериги? Как? Струва ми се, още малко и решението ще бъде намерено. Тогава ще започне нашият нов, прекрасен живот. Нашият нов, прекрасен живот. И на двама ни беше ясно, че до края е още далеко, далеко, и че най-сложното и най-трудното едва сега започва. Радиотеатърът представи «Дамата с кученцето» от Антон Павлович Чехов. Участваха в ролята на Анна Сергеевна Невена Коканова, а в ролята на Дмитрий Дмитрич Гуров Любомир Кабакчиев. Звукорежисьор Ангел Опалченов, звукооператор Сърпка Шипчанова, звукооформител Мария Генева, музикално оформление Васил Маринов. Радиодраматизация и постановка Моис Бениеш.